В квартала има над 30 жилищни блока. Поради липсата на подземна инфраструктура, при по-силен валеж мазетите на хората потъват във вода. Принудени са да вървят в прах и кал, защото няма пътища и тротуари. Доволни, кой няма да е доволен от пътя кал да ни гази ми. Поначало, като съм роден, почнаха тая улица, я заслаха и го чакала къде. Няма асфалтиране, няма мръсен канал, няма нищо. Цялостният проект за благоустрояване на междублоковите пространства е за 1 милион 800 хиляди лева. За сега обаче се финансира само първият етап. Строителите работят усилено, за да завършат ремонта до края на годината. Отводняване на пътя, нали, с канализация, улични отоци и два пожарни хидранта и път. Общо проект е на стоимост 1 милион 800 хиляди, но поради финансовите си възможности финансираме първият етап в размер на 355 хиляди, с което ще изградим една алея вътрешноквартална, която се заключава между улица Трапезица и улица Кюстенджа. Ще свържи групата блокове, които са разположени между тези две улици. Също ще има алейно осветление, отводняване, пожарни хидранти, благоустрояване, бордюри, асфалтиране и така. След изграждането на инфраструктурата ще се работи за облагородяване на зелените пространства и детските площадки. Обмисля се и построяването на детска градина.